И така продължаваме специално за всички играещи преславски кючеки. Моля за внимание, специално за Скалата, за Здравко и за Митко. Квартал Столипино. Нека да са живи здрави. Най-големите патрони. Живи здрави. Сега куп пари от Скалата, от Здравко и Митко. И също така оркестър Балкан ги поздравява. Кючека да продължава. И отново пак за Здравко, за Скалата и за Митко. За нашите приятели, за най-готините момчета, кючека продължават и куп пари пристига от тях.
благодарим на оркестъра. Живи здраве, момчета. Живи здраве.